Здрасти! Бързо обобщение. Пробихме дупката, която в крайна сметка беше 400 на 400 мм. Станислав това, което направи е да сложим много силикон и след това отвътре си направи тази дървената рамка. В случая, нали, при нас тези фабричните болтове, които са ни дали, са прекалено къси, така че ни трябва да намерим по-дълги. Вече върча в болтовете. Добре. Вътре са тук. Север, ти искаш да кажеш нещо? И така, стана проблем сега, голям цирк. Сложихме климатика вътре в халето и не мога да изкараме буса заради това, че климатика е много висока. Втората излиза тъкмо, климатика не излиза. Почваме едно, спираме го, защото примерно нямаме кабел. Почвам да правя банята, обаче спирам да правя дървенията по банята долу основата, защото пък трябва да пробия коритото, да направя място за сифона. Понякога е доста сложно, мисля такъв, за да стане този проект, трябва постепенно да върви всичко ръка за ръка, защото не мога да фана да направя само климатика, цък и да го сложа штрак, оп, там е. Трябва да има изолация, трябва кабелите са пуснати, за да има изолация, за да са пуснати кабелите, трябва да знаеш позициите на лампите, трябва да имаш достатъчно кабел. Много са нещата, да. Шанс след дупката на мръсната вода от банята да се падне в някои от тези гради не е много голям. На мен дупката ми се падна точно в средата на колоната. Абсолютен джакпот. За да може да продължим работа по хладилника, трябва да вземем гайда за инсталиране на трюмобойлера, за да проверим колко голям ще трябва да бъде шкафа тук, където ще позиционираме бойлера. Трябва да направим шкаф. Дълбочината на шкафа трябва да бъде 540. Далече навсякъде трябва да имаме поне по 10 мм. Така, почвам да меря и да чертая. Найс! Кога знаеш какво правиш? Знаеш какво правиш? След като похарчихме поредната стотачка, вече сме тук на обекта, където започваме работа по нашата конверсия. Това значи да пуснем всички кабели, да сложим изолация, да пуснем MDF на тавана и съответно да продължим с останалите неща. Здрасти! След качествен контрол, какво е заключението? Как се справим? Мисля, че сме напреднали доста, аз съм много любовна. Тук много кеф как излиза силикон. Трябва да почнем да работим, какво само ще ми справим в моя обед. Много мързина. Let's go! Go! Уф! Имаме много енергия на Севар. Ние сме се стояли у нас, работили сме, но сме работили на бюро, на стол, на диван и вече не трябва да изкараме тази енергия. Айде сега съм говорила само глупости, давай да почваме. Включване от нас. Ей! Работи! Трумата работи. Искам да кажа, че аз много важна работа свърших. Общо взето
Подавах на Станислав свински опашки и мисля какво ще обядваме. Това, което Станислав се върши е да прикара кабелите за всички лампи. Щяхме да свършим доста хубава работа. След като прекарахме кабелите и ги прибрахме, Станислав сложи ватата, като успя да сложи вата на абсолютно целия таван и остава вече да затворим самия таван. Това, което аз правих, беше с такава мембрана. Той като боя се разнася, но просто е с по-гъста консистенция. Това е мембраната, която ни използвахме и с ето тази лента, която е влакниста. Всъщност нея слагах по ъглите и там, където Станислав самите плоскости ги е глобявал една за друга, т.е. навсякъде, където има дупка. Той ми каза да сложа, за да мога да оплътня. Минахме с една ръка банята и след това Станислав вече повтори с втора ръка, тъй като аз просто препадах от умора. Приключихме за днес. Даяна ще обясни какво оставим си мия валят и четки. Да, това, което направихме е, че захванахме MDF-а за тавана и вече тавана ни е затворен. Стана на 3 части. Ето тук има свързване, т.е. имаме една част, която е за спалнята. След това следващото ни свързване е чак след климатика на тази малка част тук. Другото, което направихме е, че боядисахме с бяла боя. Направихме една ръка. Първо сме филирали дупките. Там, където има и смисъл през свързванията, също филирахме. То даже се вижда. Изшкурихме и след това направихме първата ръка бяла боя. Трябва да се филира още няколко пъти. Нали, на места се вижда, че ето тук, където съм филирала, след като сме го изшкурили, си има едно прочече, което трябва да се запълни. Така или иначе, да, ще трябва да изшкурим още веднъж, тъй като самата плоскост сега е настръхнала. Филираме, да боядисаме, да стане идеално гладко, да не се вижда къде са свързванията там и съответно тук. Другото, което направихме днес е да боядисаме и в зелено тази плоскост тук. Тези елементи, които имаме долу на стъпките, ето тук на тази стъпка, която е по-голямата стъпка към седалките и на ето тази стъпка тук, която е вече към спалнята. Аз съм много щастлива, че затворихме тавана, тъй като някакси вече тавана придобива съвсем различен вид, много по-завършен, много ми харесва и все повече и повече си го представям и някакси не знам. Просто е много различно усещането. Сигурна съм, че всеки, който се занимава с такъв проект тип DIY, особено човек, нали, който не му е това работата, някакси като свършиш нещо и като го направиш, като го погледнеш и изпиташ на такова удовлетворение. Или поне аз изпитам много голямо удовлетворение, много ми харесва, много се наслаждавам на целия процес. Това е от нас за този уикенд и ще се включим следващия път. Чао!